Здравейте, аз съм Емина Станев и днес ще ви покажа как се решават задачи от двузначна логика. Първо ще ви покажа в операция И. Операция И, тия операции са как да говорите с компютъра. Операция И. Тук логиката е, че в операция И е логическото умножение. Или по-точно конюнкция. Така. Сега, операция конюнкция. Ето, да видите конюнкция. Тъй като вие не го виждате, затова ще го сложа на долният ред. Така. Как се решават задачите при нея? Конюнкцията се записва с ето този знак. Момент. Ето с този знак. Когато А е равна на 0, а Б примерно е равно на 1, защото конюнкцията е равна на 0 или 1, 0 или 1, това автоматично означава, че нашата конюнкция имаме две цифри. Тези две цифри са 1 или 0. Ето го, 1 или 0. Така. И примерно имаме конюнкция от А и Б. От А казах и от Б. И заместваме вече по формулата, по цифрите, които имаме. 0 конюнкция от 1. Тук вече идва на помощ таблицата, която таблица ще остава после в края на видеото. Таблицата, гледаме таблицата и конюнкцията е равна на 0. Това автоматично означава, че когато имаме 0, това означава, че е истина. Когато имаме 1, равно, че е лъжа. Така че, ето, това ни е конюнкцията. Ето, това ни е задачата на решаването на конюнкция. Когато имаме А е равно на 0 и Б е равно на 1, заместваме и виждаме в таблицата, която после ще остава, че е равна на 0. Никога в конюнкцията никога не получаваме 1, ако освен, че ако нямаме А, конюнкция е равна на 1, конюнкция 1. И тогава само тогава получаваме 1. Иначе никога другаде не получаваме 1 в конюнкцията. След това започваме с втората операция. Извинявам се, операция, която е или. Тази операция също толкова лесна, тъй като вече там е дизюнкцията. Операция или. Така. Това е дизюнкция. Това е първата част на това видео, така че втора част също може да има, ако ви са такива интересни видеята. Така. Вече тук имаме конюнкцията се записва с ето този знак. Пак ще остава таблицата. Вече тук имаме други потребности, които са. Това е последната реална операция, която е дизюнкцията. Дизюнкцията е, както казах, не, това е предпоследната ни такава операция.
която е лесна. Тя също е равна на 0 или на 1. За това примерно си записваме, че А е равна на 0, Б е равна на 1 и започваме пак по същия начин. Записваме А конюнкция Б е равна на 0 конюнкция. Дизюнкция обърках се, извинявам се много. И е равна на 0 дизюнкция 1, което е равно на 1. Тук 0 пък обаче получаваме само когато А конюнкция Б е равно на 0 дизюнкция 0. Само тогава получаваме 0. Винаги тогава получаваме 1. Винаги, нали, когато имаме такива задачи, когато имаме 0 и 1, когато имаме 1, е 1. Когато имаме само 2 нули, тогава е 0. Дизюнкцията е така. Когато имаме в конюнкцията 1, тук имаме 0. Така че това е втората операция. Третата операция вече е с не. С ако. Тогава вече операция ако, която е равна вече на логическото следване. Там вече сме пак с 0. С 0 и 1. Но вече тук трябва вече наистина си гледате таблицата, тъй като тук вече е малко по-различно. 0 Казвам го така, но по принцип не е така изглеждащо в задачите. Примерно имаме 0, А и Б. А, да кажем, че ни е 1, Б да кажем, че ни е 0. Пишем 1, 0 и е равна на, гледаме си таблицата, което е 1 и 0 прави 0. Това вече вие ще си видите в таблицата, която ще остава в края на видеото. Примери мога да дам. Примерно ще имам двойка за годината и Б ще се явим на поправка. Ако нещо стане, ще стане нещо друго. Примерно, ако имам двойка за годината, ще се явя на поправка. Законите на Морган са тези, които ви ги показах с операциите, които Морган е измислил. След което може да запишете, може да си запишете по-точно, като на някоя листче да си имате таблица на интимност, на двузначна логика. Само. Така. И си записвате отдолу при операция и това са ни най-лесните уроци и затова реших, че по-добре ще започнем с тях. При операция с И могат да бъдат 0 или по-точно конюнкцията
Така. Така. И при конюнкцията нула, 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 едно. Така. Две. При операция или там пък вече, нали, имаме дизюнкция, която е равна на 0 и 0 равно. Първо ще ги запиша, пък след това ще обясня нещата. Така. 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 И при дизюнкцията това е равно на 1, 1, 1 и 0. И вече отиваме в последната, която е ако трета операция. Ако там пък имаме, когато са 0, когато са 0 и 0, става 1, когато имаме 0 и 1, става 1, когато имаме 1 и 0, става 0, когато имаме 1 и 1, става 1. Това беше от урокът ни днес. Ето. Всеки, който иска, може да си спира видеото или да си гледне операцията. Това беше наистина от този урок, който е двузначна логика. Двузначна логика и, нали, работене с компютъра. Когато имаме, ако имаме 0-0, в смисъл, когато имаме две лъжи, става една истина, когато имаме ако нещо, нали, стане, ще стане нещо друго. Както ви дава пример с имам двойка за годината, ще се явява на поправка. Не, ако имам двойка по това, ще се явява на поправка. Ще стане нещо. Това беше от нещо от урок. Надявам се да ви бъда да съм ви бил полезен и ще се видим на следващия клип, в който пак ще обяснявам някои неща, които са свързани с компютрите, свързани с това, което сега навлиза в нашата сфера на... което сега ще навлиза. Ще обяснявам и други интересни неща, така че им гледайте и не изпускайте. Довиждане, лек ден ви пожелавам или лека вечер, който когато го гледа и се надявам да са интересни наистина видеята. Бай-бай, чао-чао!